Типа е общо взето за... Виждате ли? Фейсбук. Пастици. Подразбираш. Да. Най-голямата мания на... Малките тиньове и в момента на бабките, дори на бабките. Да, и на нас. Които се дърт дядо Падаро. Фейсбук има над 1 милиард потребители. От които 800 милиона просто искрени младици като нас. И като вас, които сме гледали. Откачалка. Значи за снимките, един вид снимки, в които си снимате циците, задниците и пишете косата е важна или очите са важни. Пълен минус. И някакви такива глупости. Това са пълни преструвки, много добре да знаем, че си снимате циците. Или пък като си снимате лицето, без грим, но фащате ето тази част тук, точно цепката на циците, така притиснати и се снимате. Важно е, че са без грим, ви харесват 50 чекиджи, които ви се кефят на циците и вие си мислите, че сте много хубаво без грим. Това е лъжа. Много сте уроди. Бати уродите има в това, значи аз не съм много хубав. Обаче, какви изроди има и с какво самочувствие и какви статуси си пишат, като някаква, дето прилича на герой от трите прасенца, си написала преди аз ти исках, но ти беше далече, сега ти ме искаш, но аз съм далече. Не, извинявай, той просто е бягал от тебе, не е бил далече. После те го справя тълпата да те убие. Да, сигурно. Ташак. Ето го сега, какво да ви кажа, грозните, поне си правите в Фейсбук да ви смеят хората. Да правите клип. Като аз? Да, така, по-умно. Сега да стапчите във Фейсбук, тъпите мални малки пика, които постоянно се оплакват, че не се намери любовта, пък са на 16 години. Да, това е супер тъпо, извинявай, на 14-15, дори 20 години да си, няма такива, всичките са на по 12 години. Няма как да ми се оплакваш, че не си открила истинската любов и всички мъже били еднакви и така нататък, при условие, че ти нищо не си видяла в живота. Просто е жалко, човек. В смисъл, на 13 години са, пък тръгнали да се самоубиват. Това е тъпо. Да, и само имахте някакви глупости и супер много ме дразните, и като някой ви каже, че сте малки още и така нататък и ми обяснявате колко опит вече имате и така нататък. Един това, че правите секс от 10-11 годишни, не значи, че имате някакъв опит, просто че нямате никакво възпитание на родителите, не пука за вас и се ви оставя на произвола на съдбата и... За други думи, на 13 години продуха радиаторите тромбони на целия квартал и се хвали с това. И когато ти кажеш курва, странно, че се обиждат се още. В смисъл, как мога да се обиждат истина? Цяло да кажеш на мангал и се обиждат. Нощи бай. И като ми още за тия сериозни връзки, извиняй, значи 90% от тия, дето пишат за това, най-дългата им връзка е 1 месец. Да, 1 месец. И милашите, че искате сериозна връзка и така нататък, през това време само се заребявате с еди колко си момчета, 3-цифрено число и се ебете наляво надясно, нагоре надолу, с главата надолу и когато кажеш, то единствен, по същото време се натиска с още 4-5. Да, извиняй, поискаш... Без един харесва друг в трети главен час. На четвърти духа. Пълен минус. Да, някаква всеизвестна проститутка без заплащане в цяла София ми пише: искам сериозна връзка, искам само един. Искаш само един, ама се праскаш с още 10. Това не мога да го разбера. Пълни ли го френсте? Не, жално е накълтяме просто. Поколението затъпя от всякъде. Това е много лошо. Те дето са по-големи от нас са тъпаци, и ние сме по-големи тъпаци. Тя дето са по-малки от нас са пълни олигофрени и направо не ми се мисля за тия дето още не са се родили. Какви деца ще бъдат. Пази Божия. Да, и това е бъдещето на България, такива като нас. Е по-зле като вас, такива проститутки. Сигурно много от вас тъпаци такива се чуете, що сме направили клипа. Защото не е адски тъпо човек, смисъл... Много тъпо, защото е класика свърши и не знае какво прави. Месец, що Роналдо свърши и сега не е толкова тъпо. Лев или мач? Много беше тъпо.